Мартенс подавне към близката града на главата на Стефан Христов. След това Иван Бандаловски праща топката във вратата на Ботев, но има категорично. Много добре се видя от стоп кадъра от повторението. Коректно е съдийското отсъждане на асистент рефер. Кавдански центрираме към наказателното поле. Виктор Генев игра с топката. Мартенс може да шутира и го прави. Спасяване на Аргилашки. Веднъж. Виктор Генев игра с топката. След това обаче никой от футболиста на Ботев не я последва. Царско село вече е напред в резултата. Тонев добре се увладя топката и успя да се обърне с лице към вратата. Атанас Илиев е в положение на засада обаче. Так му изглежда, че под Атанас Илиев. Тук е доста спорна ситуацията с съдийското отсъждане, защото визитка за Карим Роси. Предстои да разберем дали ще има влияние върху днешната среща. Андерсон. Топка към границата на наказателното поле. Стефан Христов я овладя. Центриране на Стефан Христов. Аргилашки боксира. След това изстрел. 2-0 за Царски. Гледам още днес цялото нападение. Кевин Янсон не успя да отиграе топката. Емануел. Не Емануел, толкова пак Конате беше далеч. Георги Аргилашки трябваше да излезе тук извиние за Царско село. Вярно, преслен купа на Словакия. Солидна визитка и от него. Сега Ботев може да върне едно попадение и го прави. Ето, че в 74-та минута. Още днес центрирането на Кевин Янсон, Антони Георгиев първо игра с топката. След това Мишел Спиноса внесе нужния смут в наказателното поле, за да може в крайна сметка Танаси изпълнява статичните положения. Шведа не лошо подаване към близката града. Маркирана е засада, въпреки че топката е в мрежата. Мишел Спиноса първо игра с топката, но засада имаше. Зад гърба му беше Филипов. Центриране на Филип Филипов. Еспиноса може да шутира. Ботев и изпусна аванса си. Още веднъж Филип Филипов. Имаше рикошет. Топката по Джони Пласит. Иван Бандаловски беше изключително близо до това да противодейства на Мишел Еспиноса. Не можа да